Атиканте Естейтс представя луксозен бутиков апартамент до НДК. Направен е със стил и в него е изпипан всеки един елемент. Интериорният дизайн е модерен и запомнящ се. Апартаментът е шедьовър и за създаването му не са пестени средства. Реалната площ на жилището е 65 квадратни метра, разпределени в голям хол с трапезария. Отделна кухня с нови електроуреди от висок клас. Спалня с блекаут завеси. Баня с тоалетна с вградено амбиентно осветление и озвучение. Всички мебели, посуда и аксесуари, които виждате на снимките, идват в комплект с апартамента. Готов е за живеене. Апартаментът се намира в идеалния център на София. От прозорците се вижда НДК, непосредствено преди кръстовището на булевард Витоша и генерал Скобелев. Позициониран е в тухлена сграда от 60-те години. Сградата е изцяло реновирана. Апартаментът се намира на първи надпартерен, реално втори етаж. Има висок клас шумоизолираща дограма. Апартаментът е вътрешен, слънчев и изцяло южен. Това гарантира ниски сметки за отопление през зимните месеци. Отоплението е посредством енергоефективни климатици. Топлата вода е от ТЕЦ. На метри от блока се намира метростанция Национален дворец на културата, както и спирката на трамвай номер 1, 6, 7 и 27. В близост освен парка на НДК е още и Южен парк. На 100 метра от блока има училище и детска градина. Апартаментът не разполага със собствен паркинг или паркомясто, но при нужда предлагаме съдействие за наемането на подземен гараж или паркомясто на 100 метра от него.